21 местно време, аз так му каснах на летището в Абу Даби след 5 часов полет от Букурещ. Много хубав полет. Гладак, през цялото време се виждаха само пустините на Саудитска Арабия и в момента трябва да отида по спортната проверка, да изляза и да си хвана автобус А10 в посока хостела, който се намира на около 25 км от летището. Първи и единствен цял свободен ден в Абу Даби. Първо отивам до централната джамия, която ми път за центъра, после отивам към плажната ивица на Абу Даби да разгледам бизнес центъра и останалите забележителности в центъра. Температурите са страшни, над 30 градуса, влажност усеща се като август месец в България, а датата е 9 ноември. Ето ги персоналите автобусна спирка с тематици. Съдаш се? Ето това е 6-та най-голяма джамия в света. 4 минарета се издигат на 107 метра височина. Входът е безплатен. Това е най-големия килим в света. Баето па ще пада, ако трябва да се чисти. Една просмокачка Рейнбоу няма да стигне. Ето, за да излезеш от джамията, вървиш с пладеите и хоп, появява се едно съоръжение. Сякаш влизаш в метростанция, обаче не е. Влизаш в подземен търговски център, където да си оставиш парите вместо безплатния вход. Не всеки си купува скъп автомобил тук. Някои хора си купуват и китайска S-класа. Пясъкът така е поддържан, че даре не може да ти влезе в обувките. Като футболни игрище се огледат. За първи че ми на Кристиано Роналдо, ама малко и потъмнял. Почти 2 часа вървя пеша
за да стигна до това величествено място Emirates Palace. Отпред с нощиден фонтан. В момента е направен хотел с бич клуб, с голф клуб, всичко както трябва. В принцип тук мислех да резервирам, ама просто ми беше много далеч от центъра.